Гледайте колко много време трябва да предаш един. Мале, те сега ще ме побърка тук. Отиде. Отиде! Знаете си, че най-яките игри, книги, гейминг периферия, мърч, играчки, пъзели и какво ли още не са в Ozon.bg. Дръпнете си отстъпка с новите ми промокодове Clash 8 за 5% намаление и Clash 8 PC за 3% от техника. Въвеждайки ги всеки път, помагате много на канала. Благодаря ви! Здравейте, приятели, аз съм Слави, вие сте с Diablo 2 Resurrected, любимата ми игра от детството и просто няма как да запиша един епизод. Най-накрая намерих малко време, отскупнах се от вкъщи и съм в офиса да разцъкам, така че директно правя игра и почвам да видим докъде съм стигнал във втория град. Така, вече съм в града, нямам дори още квестове. Чакайте да отидем, мисля, че е тук ли? Да, тук идваше. А, добре, тук не мога влезна. Ясно. Чакайте да ви, кой ми даваше първия квест. Забрал съм хора. Графиката обаче всеки път ме удивява. Я да им, Лориф ли беше? Не? Добре, продължавам да ги търса. Декард Кейн, нали то го спасих? Дайте да видим, той трябва да даде нещо. Не. Не, трейд репера. Ах, кой даваше първия квест, тук съм забрал. Ето го. Така, Find Radovan's Lair in Lutgloen Sewers. Така. Ако не се лъжа, те сюари бяха някъде в града. Ето ги сюарите, бе. Направо влизаме левел 1, някой се джойна към нашата игра. Чакай аз да видя с какви оръжия съм, какво става? Да си припомня само айтемите, тук имам не много добри неща. С дабл свинга ще играеме. Така. Така, тук изродите са значително по-гнуснички и отново са направени много добре, обаче аз трябва да си там портал. Ао, тук става сериозно. Але. Нещо, бая на помпан човека, който влезна да играе с мен. Паладин ли е? Какво е? Паладин е май. Взех някаква руна. Сега, трябва да открием леера на тоя, който очевидно е в второто ниво, беше май или... Добре, защо преди не разкриваш ли картата, когато твой човек мине напред? Така поне дава повече експириенс къс те двама. Само глупости събирам по пътя, наистина. Чайте да си сложим малко нещата.
така има още един, който се присъедини към нас, Хейзъл. Аре да е. Става някакво задръстване. Ехе, тя нашата игра се напълни, бе. Сървърчето. Отворихме... Това е много гадно с това задръстване. Няма никой, бе. Връщаме се към четвъртия коридор. Очевидно няма никой тук. Добре, продължаваме. Четири човека сме, даже пет, един също се присъедини и отиваме към левел 3. Така, левелите се дигат наистина по-бързо, дава си повече експириенс. Ама съм забравил абсолютно всичко. Целта е да намерим той и да го убием. Това е. Това колко левела бяха тук, бе? Аз съм забравил. Много очевидно. Чай да вземем някой друг хилинг, че... Очевидно ние сме в грешния коридор. Те се връщат. Нали бяхме надолу, бе, хора? Не е насам. За какво се връщат те? Те всичко са изтрепали. А, сетиха се, че не е натам. Я да видим тука. Мале! Ето го. Значи сме наблизо. Айде, бой! Сега дайте да изпразним всичко да мога да има място и отиваме при Атмата. Ето тук се е скрила.
quest complete. Така. Давай да ми следващия квест набързо, дали не мога да го направим. Search House of Dead Under the Dry Hills for the Cube. Сега вече излизаме. Пет човек сме в играта и става много трудно убиването на тея. Моите хора напреднаха. Сега трябва да намерим този куба. Много бего си го спомням. Но си спомням, че ставаше тъмно и нищо не се вижда. Тук има някакви гадове. А, колко по-яка е графиката. И колко по-трудно се убиват тея. Не знам дали ще мога да изпълним този квест. Те отвориха и следващия. Те просто играят на рънове. Аз искам да спокойно да си цъкам, защото трябва да свикна. Те с тези тоци бяха ужасни. Поне да дигна някой друг левел. Спомням си колко гадни бяха те малките, където бягаха яко. Идват, удрят и изчезват и... Ето ги. Нямат фащане. И особено всяка, кога трябва 10 пъти да ги удариш, за да... Оп, тук. Стони тумб. Тук това бонус ли беше или даваше нещо, бе? А, някакъв чарм. 6 poison damage. Нещо обаче резиста към електричество ми е доста зле. Моят човек, убиха ли го, бе? Май не съм готов аз за толкова много хора. Вижте, аз не мога ги убия половин час. Това би трябвало да ги приключва много бързичко. Слаби са ми оръжията, трябва да си намеря нещо по-здраво. It is good to know that the sun shines once again. Гледайте колко много време трябва да предаш един мале, те сега ще ме побърка тук. Отиде. Отиде! Убиха ме. Те ме оставиха сам да се бия 5 човека, са 4 сме вече, да. Сега трябва да я си взема трупа. Те минават квестовете, аз нищо не минавам. Изоставам. Сега остава някакъв капан и да ме думнат и да умра. А, да.
Да, да, само с вас се занимавам сега. Тим си взема трупа и изчезвам. Ако мога изобщо. Бягай, бе! Едно, едно, едно! О, не, в капан съм. Много лошо ми е резиста към електричество. Не, нямам нищо наредено. Бягам от тук, бягам, бягам, бягам. Прибирам се и се сейфам. Хора, трябва да събера малко повече. А, не, чак, те ще ме убият. И нямам и стамина, направо работата е супер, изчезвам. Не става работата. Добре, скъпи приятели, еми, понавах се малко разбрах, че съм супер зле и трябва доста неща да си открия, но и това ще стане. Ако видеото ви е харесало, искате още Diablo 2, пращайте по един палец нагоре, аз сега ще отида си поправя оръжията и това е.